Здрасти! Добре дошли в канала ми Авантюриста. Днес ще отида в гората пеша. Не, т.е. с колелото, да. Няма да е пеша. Абонирайте се за канала и да тръгваме. Тук сега ще трябва малко да походя. Сега за колелото. Защото тук е трудно се кара. А целта ни е там някъде горе. Да, някъде горе. И да продължаваме. И опа! Ето къде стигнахме. Това е панорамата на Ботевград. Ето тук може да се види целият град, заедно с друга част от Стара планина. Там има някакви будистки дървета, мисля, че ели. Сигурно съм, че не са борове. Но тази панорама е впечатляваща, нали? Ако ви е харесала панорамата, абонирайте се за канала и след малко ще се изкачваме по това. С колелото. Не, без колелото, шегувам се. Без колелото. Защото то няма как. Вижте, тук може само човек да го изкачи. Да тръгваме! Ами сега ще се тръгваме. Сядох при реката. Вижте как се напълня. Защото вчера валя дъжд. Всъщност валя почти цяла седмица. И така се е напълнила ръката. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала. Чао!
И ще се видим в следващото видео, където ще хода на друго интересно място.